62-годишният Штефан Йозеф от Германия намираме в неговото убежище в центъра на Добрич, където е решил да презимува. Обитава Сергия на кръстовището на улица Максим Горки и улица Кирил Методий. Спи в самата Сергия. Вчера полицаи от Първо районно полицейско управление в Добрич събраха вещите и мотора му и обявиха, че ще ги съхраняват. По това време той бил във Варна, за да си вади медицинско свидетелство за побой. Кой сте вие и какво правите тук? Аз съм Штефан Йозеф. 29 страни съм обиколил и половина Америка. Къде живеете сега? Сега живея тук. Бях в село Граничар една година, от декември до юни. В село Граничар имах проблем с моя приятел, който ми даде стая, за да живея. А къде ще живеете? Не знам. В никакъв случай в Германия. Там политиката е мръсна. България е моята страна. Тук съм със сърцето си. Нуждая се от правна защита. На 8 или на 9 септември ме набиха в село Доранкулак. Нямам сили, нямам и пари. Летях до Румъния при доктор Селвестрович в Галац. Той от 20 години практикува психиатрия, а там полицаи отново ме биха. От колко време живеете в България? От 10 години обикалям Европа. Бил съм в Румъния, Унгария, Германия, но в България съм от 2 години. Откъде имате пари за цигари? Моята сестра ми прати вчера 50 евро. Тя живее в Мюнхен.